Здравейте, приятели! Ние сме Gaming и започваме с нов канал в YouTube. И след празник също да кажа, днес е 3 март, Велик ден за България. Не съм паднал. Само. Добре, ние имаме страница в Facebook и Twitter. И Please like. Ще ударя като слушам какво. Добре. Не го чуляме. Може би. Добре, ние ще снимаме. Аз снимам на прототип двойката, единичката може би, но не е много сигурно. Също така снимам на някой Assassin's Creed и той така също. Но няма кажем кои, защото не сме сигурни още, ще само се разпределим. Снимаме и на Minecraft, и на Целия Дай, забравих името. И моята А. Също така ще правим изпитания. Предизвикателства. Да, да е. И паркур фейлс, може би. Или паркур. Да, може би. Не се знае. И също така снимаме игри, подразбира да е. И това беше от мен. И след малко ще ви дам моя приятел. И здравейте от мен, аз съм Раза. И така, както каза Парти Панкриас, ще имаме на всякакви игри, които кажете вие, нали? Има една игра, аз ще имам на World of Warcraft, League of Legends, двамата, нали? На друго... И не знам на какво друго да е, така да лайквайте видеята ни във Facebook, ако много е камерата, страницата ни във Facebook и в Twitter. Там не съм сигурен, защото никога не съм ползвал Twitter. И така. И това беше от нас. Абонирайте се, сабскрайбвайте, коментирайте. Ничего нещо да коментирате. Както и да е. И това беше от мен. Чао!